Добре дошли в нашия подкаст, като в този епизод ще говорим за важността на културите в контакт и как младите хора могат да споделят своя мултикултурен опит. Напомням, че подкастът е част от проекта Welcome at School, който се изпълнява в няколко европейски държави с цел да разширим разбирането за мултикултурното образование и интеграцията на учениците с миграционен опит в училищната система. Проектът е реализиран съвместно с наши партньори, които включват местни училища, неправителствени организации, местната власт, които се фокусираме заедно върху подкрепата на мигранти и мултикултурни общности. Съвместно с нашите партньори ние работим усилено за създаването на образователни инструменти и ресурси, които помагат както на ученици, така и на учители да се справят с предизвикателствата, произтичащи от културното многообразие в класната стая. А тази седмица обсъждаме какво означава да бъдеш част от една мултикултурна среда, особено в училище. Защото често многообразието в класната стая се възприема като предизвикателство. Но е време да се запитаме дали пък то не е предимство. Дали едно езиково и културно разнообразно училище не представлява повече възможности за личностно развитие и за подготовка за глобалния пазар на труда. Можем ли да приемем различията като възможности, а не като заплаха? Всички тези въпроси ще разискваме заедно с нашия гост днес, или по-скоро гостенка, която има уникален поглед върху този процес. Тя е учител, в същото време има опити като междукултурен асистент, работила е с млади хора с миграционен опит и е доброволец в различни неправителствени организации. Нека ви представя нашата гостенка Елена. Днес имам наистина страхотното удоволствие да сме заедно с вас. Но преди да започнем с дискусията, нека стартираме с един, бих казала, интересен цитат, който може да звучи леко провокативно, но считам, че е едно добро начало на днешния разговор. Покани ме на вечеря и ще ти кажа кой си. Това твърдение наистина ни кара да се замислим как споделянето на култури, не само на храна и на традиции и истории, може да разкрие много и за самите нас. Защо културата играе такава важна роля в това да разберем кои сме и как да се свържем с другите? Оставам този въпрос да виси във въздуха, докато слушаме и нашия гост. Да започнем с нещо основно. Какво е да растеш, Елена, в една мултикултурна среда? Много ви благодаря, че ме поканихте днес тук. Страшно много се вълнувах, когато получих поканата. Нека да започна. Учениците, които идват от различни култури, носят със себе си уникален опит, който обогатява не само тяхното образование, но и това на техните съученици. Когато говорим за училища с разнообразен етнически и културен състав, често се подценяват много ползи, които могат да проистекат от такова разнообразие. Освен, че тези ученици се учат да общуват на различни езици, те придобиват умения за сътрудничество, емпатия и разбиране на различията. Умения, които са незаменими в съвременния глобален свят. Добре, а как тези предимства се проявяват в реалния живот, в практиката? Образованието в училища, които поддържат многообразието, може да предостави на учениците не само знания по традиционните учебни дисциплини, но и важни социални умения, които ще им бъдат полезни в бъдеще. Възможността да се общува с хора от различни култури не само обогатява личностното им развитие, но и ги подготвя по-добре за трудовия пазар,
който все повече се глобализира. За тези ученици, израстващи в такова мултикултурно общество, те се научават не само да приемат различията, но и да ги използват като свой ресурс. Да, това е ясно. Друга основна тема, която искам да разгледаме днес е защо е важно според вас да споделяме културата си, като в същото време и да научаваме за чужди, за нови култури. Защо мислите така? Когато говорим за култура, не мислим, както вие казахте по-рано, само за обичаи, празници и храна, но и за възможността да изградиме междукултурни мостове. За младите хора, които преминават през процеса на интеграция, споделянето на своята култура може да бъде начин да укрепят своята идентичност и да се почувстват по-свързани с новото си общество. Няма как да не подчертаем, че споделянето на различни култури укрепва и емпатията, както споменах по-рано. Когато започнем да разбираме традициите и начините на живот на другите, ние започваме да разширяваме своята перспектива и ставаме по-отворени към света около нас. Това е от решаващо значение за младите хора, които се намират в етапа на изграждане на своето самоосъзнаване и социални умения. Как можем да създадем пространство за споделяне в училище на такива култури? Организирането, примерно, на културни събития, като фестивали, тематични вечери, дни на културата, вярвам, че е отличен начин да се представи възможност на учениците да споделят част от своето наследство. Но какво всъщност означава да организирате такова събитие и какви стъпки трябва да бъдат предприети за неговото успешно реализиране, за да постигне то целите си? Примерите на учителите, които участват в такива събития, както и аз, включват сътрудничество с учениците и техните семейства, за да се създаде съдържание, което да представи тяхната култура по един автентичен начин. Училищата могат да организират, например, специални часове, посветени на културните различия, или да се проведат уоркшопове, където учениците сами могат да демонстрират традиции от страната си, да разкажат за историята на семейството си или просто да покажат уникални елементи от своята културна идентичност. Наистина звучи интересно. Вярвам обаче, че целият този процес не преминава без трудности и младите хора, които са с миграционен опит, често се сблъскват с страх и отхвърляне, както и липса на самочувствие. Как обаче може да помогнем за преодоляването на тези трудности? Какви стратегии може да предложите да бъдат използвани, за да се изгради самочувствие и да се спечели подкрепа от връстниците им? Тук менторите и училищните подкрепящи структури играят много важна роля в този процес. Те могат да предложат инструменти и стратегии, за които вие попитахте, които да помогнат на младите хора да се чувстват ценени и приети в новата си среда. И така да обобщим. В този епизод наистина подчертахме важността на културния обмен и как той обогатява както личностното развитие на младите хора, така и на цялата училищна общност. И няма съмнение, че мултикултурната среда предоставя безброй възможности за нови знания, за емпатия, за изграждане на по-силни и глобално свързани личности. Дали сме готови да приемем и активно да подкрепяме тези възможности? Какво може да направим, за да насърчим мултикултурната и езиковата и мултиезиковата среда в училищата?
Сигурна съм, че всеки от нас може да го пренесе за това, да живеем в една така по-отворена, по-приемаща общност и това зависи изцяло от нас. Благодаря на нашата прекрасна гостенка за вълнуващите думи, за вдъхновяващите истории. Вие не забравяйте да се абонирате за нашия подкаст и да посетите уебсайта на проекта, където са налични още материали и други полезни ресурси в подкрепа на приобщаването на учениците с миграционен опит. До нови срещи и успех в споделянето на вашата култура! This material is a part of the Welcome Erasmus Plus project and is supported by the European Union. Views and opinions expressed are, however, those of the authors only and do not necessarily reflect those of the European Union or the European Education and Culture Executive Agency. Neither the European Union nor EASEA can be held responsible for them. This material is copyrighted in 2025 by the Welcome Project and is licensed under a Creative Commons Attribution, Non-Commercial, Non-Derivables 4.0 International License. You can find more information and a link to full license in the description.